Какво става, пичове? Аз съм Малки и сега времето на нищо не прилича. Съжалявам за което. Известния Крafty Boss. Така, няма значение. Добре. Така. Клипът ми се качи, в който ще правя влогове. Имам малко батерия, добре. Така. Бих искал да ви представя едно предизвикателство, който един мой приятел ми предизвика да направя. Опа, изгасих лампата. Така. Предизвикателството е да изброя 5 неща, които най-много мразя. Първото ще е учителите. На първо място. Значи, учители са толкова гадни. Просто няма на къде. Просто те не осъзнават колко много домашни ни дават и колко глупости, които няма да ни трябва в нищо. Пример, да учим песни по музика. Не ще да уча по музика, искам... Това изобщо не ми е интересен предмет. Не знам. Гадното е, че ако един учител ми даде много домашни, то има още 8 предмета, по които също ще ни дадат толкова домашни. И накрая се претрупвам с домашни и просто не мога да смогна. Няма как просто. Второто нещо, което най-много мразя, е момичетата да се закачат и да ни пречат, например, когато сме в училище да играем в футбол. Момичетата са най-тъпите, отвратителни и не знам просто как да го пиша. На 9 години съм мразя ги, защото Мария Ранчева специално за нея да обмрежа Фада Дано гад. Защото ние с момчетата си играем. Специални поздрави за Александър Динков Георгиев и Руменов Хаинов. Така. Най-гадното нещо е, че ние кога играем в футбол, ние имаме едно игрище с врати и трева. Са го направили и те постоянно просто се въргалят в тази трева. Ние не можем да играем. Просто много ни дразнат и като ги наръдим, например, с топката, после наша ни накажат. Защото те постоянно са след тази вода не напити и нищо не са направили. И така, третото нещо, което най-много мразя, е някакви бебета от втори или първи клас да ми се правят. Значи, има един Марио, къде е поне втори клас и е дребен, не знам. Примерно на мен би ето до тук. И ми се прави на много отворен, иска да се бием и накрая ще го надера. Един много дребен, но аз съм в циганската махала, да не сметнете, че съм циганин. Все пак, аз съм от Гърция, защото ние сме се изнесли с мама от Гърция, в България, от Гърция. И така, аз го забравих гръцкия, ама все пак се научих българския, перфектен български. И така минем на темата. Много малки деца мислят, че могат да бият третокласници или петокласници. Ама не могат, това е просто. Например, ако е нашия Йоан Клинчев, го бие някой него. Ма те са все циганчета, някакви грозни нещастници. И затова изобщо не мога ги търпя. Накрая ще избухна, фащам един камък и ги трескам по главата. И после мен ще ме накажа, защото те са били достатъчно тъпи да се закачат с мен. Четвъртото нещо, което мразя, е безмисленото насилие. Тоест много хора смятат, че насилието е безмислено. И защо? Някой, например, ти дължи
Аре да кажем 1,50 дължи и не ти ги е върнал. Той трябва да ти ги върне, задължение да ти ги върне. И се му натякваш, айде върни ми ги. Това се отнася точно за моя приятел Йоан Клинчев, защото има един Сашо Лучев, който си му е давал много пари и не знам, просто 1,70, 1-2 лева и не му ги връща. И това беше в първи или втори клас. И вика, това си е за първи клас, това си е за втори клас. Сега сме трети класа. И момчето му писне и го наби. Това не е безмислено насилие. Просто безмислено насилие е мраза. Например, някакъв да се прави на друго по-слабо момче. Всъщност това ме припомня една случка. Един път бяхме на рисуване и един Симеон, къде само целият клас го бие. Симеон, не знам как му е цялото име. Тиганче е той. Йоан само го закачи и го бие и накрая излиза, че Симеон е виновен. Само той много го биеше Йоан и един път Симеон се вбеси и направо го натупа. Натупа го, фаща го за глад и буф с коляното си. Край. И за това хората трябва да си го получат някой ден. Защото постоянно мачкат, ама не са свикнали тях да ги мачкат. Например, да кажем, аз съм Кора Файер и всеки ден бия някакво момче. Просто казваме, не бия момче, така просто казвам, по принцип го бия. И на него му писва го мачкат и почва той да мачка. И за това е отвратително. Защото двамата са виновни. И това е. И петото нещо, който просто зная, че някой си, може някой си да го дразни това нещо много, е кога момичетата почнат да клюкарят. Това е просто най-тъпото, най-шибаното и най-отвратителното нещо. Антония Кроснарова, Мима Ранчева и друго момиче Криси почват да клюкарят. И си казват каквото и да е. Например, Адриана е най-голямата клюкарка от групата и после направя нещо, госпожо онова, госпожо това. Аре малко помисли, бе. Това е доносничество. Баси ганото нещо е това. Доносничество. И аз преди казах много неща, ама се спрях малко. Защото така загубих много приятели. И затова спрях за доносничина. И просто доносничеството е най-ганото нещо, което може да съществува. Защото, например, ако направиш нещо без да искаш, например, пукнеш прозореца на някоя кола, всички приятели си мълчат, ама другите искат така да ти направят ганно, за да като ти изкажат и после това е. Хората са зли просто. И това е. Няма какво да се говори друго. Харесайте, ако ви са харесали. Ако ви е харесал клипа, абонирайте се. И до скоро.